Здравейте, приятели! Аз съм Крика, вие сте в Таванската на Крика. Случай в парка на Крика. 28 градуса и аз съм на тефилит, че естествено използвам слънчевите бани и също така се наслаждавам на хубава пура кубинска. В случая днес ще се спрем на Ромео и Жулета Churchill Size, оригиналният Churchill Size. Това е 17,8. Това е първата пура и първата фирма, която прави за Уинстън Чърчил такава голяма пура с... Историята е, няколко пъти Уинстън Чърчил ходил в Куба, добри приятелски отношения с кубинското правителство и така нататък. И какво е интересното, специално в негова чест са направили Ромео и Жулета Чърчил 17,8. Сега има много варианти на Ромео и Жулета Чърчил, но това е оригиналният вариант 17,8. Има Wild Churchill, Short Churchill и така нататък. Също и други фирми като Давидов и те правят Churchill Size, Churchill видове, пури, нали, и така нататък. И други фирми правят Churchill размер, но това е оригиналният вариант 17,8 на Ромео и Жулета. Сега, какво е интересното за тази пура? Както казах, Churchill е известен със страстта си да пуши пури и то дълги пури. Точно Churchill Size 17,8 и в негова чест Хабанос прави тази пура на Ромео и Жулета. Тя е приятна за пушене, не е силна, много ароматна. Знаете, че кубинските пури по принцип са много ароматни пури. Също така, аз по принцип бърз пушач, но в рамките на час, може час и половина да се пуши тази пура, но никога не оставите пурата да изгасне. Изгасне ли пурата, после вече се губи вкуса, или друг вариант да пушите до някое положение и да кажете на другия ден аз ще запаля пурата. Това никога не го правете, защото отвратителен става вкуса на пурата и по-токсичен става. Значи това никога не го правите. Гледайте пурата да се поддържа огъня, да не се гасни. Това е много важно. Значи какво е интересно на тази пура? Също трябва да се пие някакъв хол, в случая ром или уиски. Чърчил е почитател на уиски. Но в случай аз съм на диета и днеска не пия. Днеска събота не пия, от утре мога да си почина психически. Пия само вода. Какво е интересно? Значи, тя е Ринка 47, както казах, 17,8 дълга, много ароматна. В тази пура специално имам от миналата година, си бях купил цяла кутия 25 и бях ги позабрал, даже съм пушил 2-3, подарявал съм повече на приятели и като се разрових моят хладилник за пури, охладител за пури, намерих кутията, викам, защо да не запаля и тази пура, всеки ден различни пури пуша и то по няколко. И викам, защо да не пробвам и тази пура, приятна. Много ароматна. Много ароматна е пурата. Това определено е много ароматна пура, добре върви. Като имам предвид, че не е суха, обикновено когато имаш много пури, трудно се поддържат. Аз имам този проблем. Затова моят съвет е не държете страшно много пури, защото по принцип аз имам около 1000 пури, страшно много трудно се поддържат. Някои пури муклясват и някои изсъхват, много трудно се поддържат. Но по принцип в Англия са много скъпи пурите, аз където живея и където ходя на екскурзия, аз купувам по 300-400 пури. Ако ме хванат на граница, плащам акциза, ако не ме хванат, минавам. Нали? Защото в Англия има страхотни акцизи на пурите, на цигарите и така нататък. И винаги където ходя на екскурзии, понеже аз често ходя на екскурзии, се на испанско говорящи или португалско говорящи страни, предимно, не предимно 99,9%, винаги си купувам голямо количество пури. Естествено там пурите са по-евтини. В България Калеман Карибе мога да кажа, че е официален представител на кубински пури и затова, ако търсите кубински пури и не ходите в чужбина, това е най-добрият вариант оттам да вземете. 100% гаранция. Никога не купувайте от интернет, примерно какво беше, продавалник или там с ново име и така нататък. Страшно много ментета има пури. Значи никога не купувайте от улица, никога купувайте от сайт. Сега в Англия аз мога да купя от сайт от фирми, които са 200 години на пазара. Английски, да. Но от продавалник, eBay и такива глупости
Не правете тази глупост. По-добре отидете, представете на магазин ето за България, специално на Хабанос, това е Калиман Карибе. Те имат поне 20 магазина в цялата страна, даже на летищно в България имат магазин. Там може да си вземете кубински пури. Сега за никарагуански и други, те не се фалшифицират толкова, даже почти не се фалшифицират. Има и ментета, но не чак толкова. Може да вземете и от други представители, но обикновено за кубински пури официалният представител за България на Хабанос. Хабанос е държавната комунистическа фирма на пури за Куба. Това е представител Калиман Карибе. Ей, това е, приятели. Невероятна пура, не забравяйте да я пробвате. Истинският сайз на Чърчил. Това е оригинала. Довиждане до следващия път.